Демократична България, с които ГЕРБ заяви, че първи ще преговарят, най-вероятно няма да подкрепят кабинет на Даниел Митов. Две от партиите на протеста, Има такъв народ и Изправи се мутри вън, отхвърлиха възможността да подкрепят проекто кабинета на ГЕРБ в парламента. Не може да правим колаборация с ГЕРБ. Ставате категорични. Категорично, абсолютно. Даниел Митов каза, ще ви поканят на разговори все пак. Те могат да ни поканят, но няма да им се случи разговор. Няма да подкрепим нищо, което излиза от ГЕРБ. Но още повече пък такова правителство. Това е някакъв смешен вариант на протестно правителство, според разбирането на ГЕРБ или вероятно на Борисов. Левицата пък обвини всички протестни партии, че отхвърляйки поканата на БСП, дава шанс на Борисов. Пет пъти подадохме ръка на новите политически субекти в Народното събрание. Има такъв народ, Изправи се мутри вън и Демократична България за разграждането на този модел и те пет пъти я отхвърлиха, тази подадена ръка. За нас остава един въпрос. Защо уж новите политически субекти в парламента, които искаха да съборим статуквото, Има такъв народ, Изправи се мутри вън и Демократична България, обслужиха зад кулисията, вместо да се борим с него? Така, на този етап кабинетът на ГЕРБ изглежда обречен, тъй като от партията няма да търсят подкрепа от ДПС и БСП.